Знаеш ли как да не приемаш всичко лично в един спор? Когато започнеш да доказваш на всяка цена, че си прав и че твоят начин е единственият, значи вече го приемаш твърде лично. И ето тук идва голямата промяна в мисленето, защото не е важно да си прав, а важното е да си отворен да научиш нещо ново. Да си прав е скучно. Истинският разговор започва там, където някой не е съгласен с теб. Ако влизаш в спора с нагласата кой ще победи, няма да спечелиш нищо. Човекът отсреща ще се затвори, ще се обиди и дори може да се съгласи, но това ще е без желание и без доверие. Затова, вместо да се вкопчваш, аз трябва да съм прав. Опитай се да кажеш, може ли да ми покажеш твоята гледна точка? Наистина искам да я разбера. Не дай да търсиш победа, а търси свързване. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай ме.